Има ли национално предателство на българската кауза в Македония в Европейския парламент? Категорично има и ще го докажем следващите дни. Има ли външен натиск, който да цели да изгони българите, да ги отхвърли от доклада за напредъка на Македония към Европейския съюз? Има и ще го докажем следващите дни. Има ли политическо предателство на новото българско правителство по темата с българите в Македония? И това има, и това е видно и може да бъде доказано много лесно в германския бундестаг беше прията декларация, наскоро. Декларация, която признава македонският език, идентичност, култура и наследство. Това първо е ужасен голям провал за българското правителство и на второ място изключително показателно за процесите, които такът в Европейския съюз и в Европейския парламент. И в германския е такъв. На първо място, защото декларация, която признава език, идентичност и културно наследство, е пълна глупост. Никой никъде по света не признава или не отрича никакви езици. Всяка една държава, всяка една нация има суверенното право в своята конституция да нарече езика си както си иска. В този смисъл България нито признава, нито отрича македонския език. За всички, които някога са интересували от а, а, лингвистика, от история, от политика, геополитика, е много ясно, без всяко съмнение, че македонският, така нареченият официален македонски език е диалектна форма на западно-българските говори. Е това го твърдят не само българските учени, а всички, които разбират от темата. Политически република Северна Македония определила себе си и в своят устав е, е описала свой език. В тази връзка признаването и приемането на декларация Бундестага е смешно, е нелепо и е показателно за политическия натиск в Европейския съюз, генериран от Скопия. Защо е смешно да сте чули някога германския парламент, германският Бундестаг да е признавал или австрийски език, аз не съм. А това би било интересен и любопитен въпрос. Но той няма да се чуе и няма да му се даде отговор, защото такъв въпрос никога не е стоял. Приемането на тази декларация в Германския бундестаг беше само единствен лобизъм от страна Скопия и то е много, много сериозен лобизъм. И забележете кои са двете основни групи, които го натягаха и които а, притискаха това нещо да се случи. Това са социал-демократите и зелените. Точно тези същите, които в Европейския парламент взривяват доклада за напредъкът на Република Северна Македония към Европейския съюз. В следващите дни ще направим един детайлен филм, в който ще ви покажем хронологично, дата по дата, текст по текст, как вървеше процеса по създаване на този доклад, как бяха договорени сцената на компромиси, текстове, които са залегнали в различните компромиси и които засягат правата и законните интереси на македонските граждани с българско национално самосъзнание. И тогава ще разберете защо този доклад вероятно ще бъде саботиран в утрешния ден. Именно в утрешния ден, затова правя този разговор сега с вас, именно утрешния ден Комисията по външни работи за втори път трябва да гледа и да гласува или да не гласува доклада за, за напредък на Северна Македония. Какво ще стане според мен? Под натиска на зелени, под натиска на социал-демократи, при налично мнозинство от групите на Европейската народна партия, Европейските консерватори, идентичност и демокрация, този доклад няма, вероятно няма да бъде гласуван именно заради този натиск. Ще ви разкажем и други много любопитни факти и ще докажем наличието на външен натиск, клякането в Европейския парламент, унизителното отношение и унизителното отношение на Европейския парламент да, да приема диктовка на трета страна и да се образява с трета страна. Днес комисарят Борел Жозе Борел каза, че Република Северна Македония няма пречки по пътя си към Европейския съюз. А двустранните въпроси не били пречка за започване на преговорите. Това дори противоречи. Това е огромен скандал. Това, което каза Борел е скандал, защото противоречи дори на изключително скопеното, мекошаво, изключително слабото предложение на Макрон. Дори в него, ще видите текста следващия път, подчертан дума по дума, дори предложението Макрон, който предателски български парламент с гласовете на Герб, продължаваме промяната, демократична България, демократия силна България, движение за права и свободи, национални предатели без всяко съмнение, те гласуваха предложението Макрон, но дори там има записани следните няколко текста, които са част от преговорната рамка, гласувана от съвета. Там е задължително вписването на българите в Конституцията, там е задължително спазването на условията, вписани в двата двустранни протокола от срещите на двата министерски съвета на Република България и Република Северна Македония. Там е записано задължително изпазването на договор с доброседство и приятелство между нашите две държави. Нито едно от тези неща не се е случило за една година. Миналият четвъртък мина една година, откакто беше подписано и беше гласувано в Българското народно събрание предложението на Макрон. Гаранция Франция. За една година Република Северна Македония не е приложила нито едно от тези неща, нито, нито едно единствено. И въпреки всичко, сенилните, скупени, безграбначни европейски бюрократи продължават да натискат Република Северна Македония да започне преговори за членство в Европейския съюз, без да е свършила нищо, нула. Новото българско правителство, отново заченато през задния вход, отново скупено, безграбначно, предателско по темата Македония, си мълчи и не коментира нито сенилните изказвания на Борел, нито на глуса на Република Северна Македония, нито отлагането на доклада, който е чисто предателство, защото ако той бъде отложен утре, не бъде гласуван до края на, на тази пленарна сесия, есента той ще бъде корно преформатиран. Всичко, всички текстове в 13-компромис, 14-го компромис, 14 компромис 18 който най-вади най очите, ще бъдат унищожени, ще бъдат изтрити. Слава Богу, обаче тези текстове ги има и аз ще ви ги покажа, след като мине гласуването утре, дали ще има или няма да има такъв доклад. И ще видите каква ще бъде разликата. Какво са целяли скопяните и какво са премахнали от доклада. И тогава ще разберете истината и за това национално предателство и ще ги посочим по именно всеки един от тях. Министри, министър председатели мои колеги и всякакви други, които се изгъват гръбнаците, навеждат се, въртат меките китки, само и само да ги потупат по рамото, да им дадат някакво поще някъде, бюрократско в Европейската комисия или Европейския парламент или някъде в институциите да докретат до дълбоки старини, до някаква пенсийка. И тези тук в България, които правят всичко възможно, за да не бъдат включени в списъка Магницки или да бъдат изключени от него и да им бъде позволено да управляват от името на и в полза на чужди сили, външни извън България, предавайки правата и законните интереси на българите в Република Северна Македония. Това, разбира се, е позор и огромен скандал. А това няма да го видите в нито едни национални новини. Защото големите национални телевизии, те са хванати за, за, камерките отдолу и не им се позволява да говорят по тези теми. Но ние ще го докажем и ще го покажем. Очаквайте и гледайте. Македония е българска, а България е над всичко. Ние няма да, да отстъпим, ние няма да се предадем, няма да вършим предателства, както го вършат нашите така наречени колеги, тук или в Европейския парламент. И ще продължим да защитаваме правата и законните интереси на Македонските граждани с българско национално самосъзнание очаквайте до нови срещи.